Огледалце, огледалце на стената, кажи коя е най-красива на земята. Ти си. Подчертайте красотата си със свежи и оригинални козметични продукти. От Strawberry Net. Сега, нека да проследим инструкциите как да направим поръчка на Strawberry Net. Отидете на strawberrynet.com. След това можете да изберете вашия език, като натиснете върху изберете държава регион или да продължите на английски. Валутата автоматично ще бъде фиксирана след като изберете вашата държава. Сега можете да се фокусирате върху продуктите, които търсите. Има няколко категории. Грижа за кожата, грим, грижа за косата, дамски парфюми, грижа за кожата за мъже, мъжки парфюми, подаръци и специални оферти и нови продукти. Или, ако знаете точно какво търсите, изберете марка от дясната страна. Освен това можете да ползвате и търсачката на сайта. Можете да въведете марка, име на продукт или вид на продукта. Нека да натиснем върху категорията грим в горната част на страницата. Ще видим списък с всички марки с грим на страницата. Фантастично! Нека изберем например Живанши. Тук ще видите всички възможни категории от тази марка. Скули, тен, пудра, спирала, вежди и очен контур, грим за очи, грим за устни и молив за устни, грижа за кожата и парфюми. Или просто можете да разлистите, за да видите всички налични продукти на Живанши. Сега, нека потърсим фондю тен. Знаем, че искате перфектен тен. Затова, нека се спрем на Фото Перфекцион, течен фондю тен. Ако натиснете върху него, ще видите наличните нюанси на следващата страница. Ако изберем нюанса перфектен кихлибар и натиснем върху него, ще се отвори страница с цялата необходима информация за този прекрасен продукт. Цената е показана в български лева и имате възможност да изпратите по имейл тази страница на приятел. За да закупите продукта, просто натиснете върху бутона "Добави към кошницата" и ще бъдете отправени към следващата страница. Тук ще видите общата сума за плащане. Можете да продължите с пазаруването или да продължите към страницата за плащане. Ако добавите още един продукт, ще видите отстъпката "Купете повече, спестете повече". Ако добавите още един продукт, ще видите 2% отстъпка за "Купете повече, спестете повече". Така работи тази програма. Сега, въведете вашия имейл адрес и продължете към страницата за плащане. На страницата за експресно заплащане ще видите безплатните продукти. Изберете си цветът, който ви харесва. Тук можете да видите избраните продукти, отстъпките и общата сума. Можете да оставите съобщение и да изпратите като подарък, за да изненадате приятел. Тук трябва да попълните адреса за фактуриране и адреса за изпращане, както и да изберете начина на доставка и начина на плащане. Приемат се 3 метода на доставка: препоръчана, обикновена и експресна поща. Изберете препоръчана поща, безопасен и безплатен метод. Последната стъпка е плащането. Ако решите да плащате с кредитна карта, приемат се всички основни видове кредитни карти. Въведете данните на вашата кредитна карта и натиснете "Разреши плащането". Вашата поръчка ще бъде изпратена в рамките на 24 часа с безплатна доставка. За да следите актуалните оферти на сайта, абонирайте се за промоциите на началната страница. Поръчайте сега и се възползвайте от невероятните оферти. Ще ви хареса. Strawberry Net, свежата козметична компания.